Как рисува брат ми? Клипче. Едно. По дяволите. Е така. Хубаво ли е? Това какво бе? Вау! Така рисувах аз в детската. Като така очертавах. Много е красиво, нали? Уи! Тортичка, Кенев! Плачу. Вау! Nice. It's beautiful рисунка. Аз така рисувам цветя. Много хубаво се получи, малко. Вау, beautiful цвете. Между другото не гледам към камерата, към очите си в телефона. О! What the fuck? Така. Мога ли да го обърна? Да прилича на тъшаци. Така местиме камерата. Облак. Аре биш, типа майка. Вали, имам торнадо, аре махай се. Какво е лава беар? Не, това е лабубо. Мразя лабубутата. Майка ти. Не ми гледайте. Дебелото коремче. Ще ходих за един месец препра бабата и се прибрах дебеличък. И то не е малко. Лабубу и логото на лава беар. Мразя ви лава беар, ще ви съдя като порасна. Ако още сте живи. Дано и вие да свършите като някои младите на България. Сега какво трябва да е това, бе, мам? Шит. Някаква болечка. Пак ли облак? Не искам облак. Опа, майка ти. Майка ти. Squid Game!